Уважаеми дами и господа, здравейте, като генерал по спортна безопасност, това, което ще коментираме след това, въпреки че изглежда доста странно, за човек, който е генерал по спортна безопасност, това, което ще коментирам, най-вероятно го прилича на човек, който е полицейска полиция, на човек, който е много цивилно облечен на вътрешно министерство, това не е. На човек, който е министерство на отбраната или отбраната на военно-медицинска академия, не пада на нас. Само за запасяването на някакви сгради, за проверка. За проверка. Това за полиция, които са днес. Проблема в България, спортната безопасност е прекалено натрупената ситуация, където натрупена ситуация означава информация от гледна точка на спортна безопасност, както каузата на спортна безопасност, тъй като се направи през последните 5-6 години и е доста готов. Другото нещо, на което съм станал свидетел, е най-ниската част на противоречива законодателството на Република България, както по общини, както и по области, че аз трябва да обслужвам почти всички общини и области за една SIM карта, където те не може да разбера, че в една телекомуникационна батерия, като има срив в системата, вибрация, какво трябва да кажа, веднага ще започне да плаща за двойна плита и всичко. Значи, вие сте толкова, ако има такъв тип хора, толкова елементарно в образователната система, че сте ясни, че искате чрез полицията, чрез военното да се направите кариерство в отбраната. Няма ми. Това, което мога да кажа. Най-малко няма ми номер в АПА. Каузата пътна безопасност, това е призив и послание, отново послание, не само статуквото и нормалността относно спазването на правилника на управление на моторно превозно средство, както и на пасажери, но и културната част прямо да се държи около така отпуснати, по-ведри и естествено да имаме навици, да има хора, които са против такъв тип изкуство, където да е показан навсякъде, за да няма натоварване на общини, на области, на на рекламно табло за реклама, както са поставени по булеварни улици в столицата и извън столицата. Извън столицата и в столицата. Което означава, че трябва да има такъв тип опция да се прави това нещо, тъй като е много скъпо с местата. Трябва, знаете, за една програма, която е съчетание Pay, както компютър. Ако се направи такъв тип компютър спрямо Touchscreen с този настрани, това е удобно същия размер, може да се рисувате, да може да се нахрани и огледа на хората. Така ще може да се купи една голяма разлика на форма, повечето е проблема спрямо поправка. Тъй като най-големият проблем в България, че един, когато го е твърдял това нещо, го е написал, доказал, начин и да му кажа, аз съм един от тях, че
както и много хора, да са министри. Че не сте го направили сега. Миналото, технологията не е била така развита в учебници, не в учебници, как в медии, но тя е така в учебници, не в тези. Има една реалност. Пример ще ви дам компютърна игра от 1883-88 до сега. Толкова се е била изменила графиката и технологията, че вие всяко нужно срото се сбива. Ами филмите се е било изменили с продължение. Значката ми, аз съм човек, който не е интересува, но е човек, който имитира пътта на безопасност, и естествено някои хора се намира с кучета, където имам чувство, че така си го пускате от време на време и е много приятно. Трябва да се виждате малко повече. Това което е. Относно домашните различни точки, аз съм против това съм да замеси пилето. Как и ще е? Това просто е най-противопоказното изказване на другите 140% европейци в континента Европа, в Европейски съюз в България, където има разлика от 140%, където съмнява се да се приеме това нещо. Това, че имало около 2 милиарда или 1 милиард на домашни котки и котки, то е направено, защото е така е станало. Той ни е направил, така се е случило само себе си. И нека да коментираме естествено от Руската федерация, от Евразийския съюз. Аз не съм объркал държавата, но се изнявам, че съм объркал. За тигъра, белия лъв, гепарда и човек, който се грижа на Евразийския съюз, един белия. Имате на предвид, че разлика между домашния един спорта и разлика в породите, това е един огън. Но всичко, което имате някакво, да са агресивни. Друго нещо, което мога да кажа, че Монтанто се пуска оплакане и сигнал срещу охранителни камери на сгради по този натък и се и там вече. Вече към електроразпределителите, друга става България, сигнали за проверка по лукови и профилактика, сграда и електронни камера, те са само по пешкани. Ами образуването на единствена шилометър на вълна, спрямо се на машини, климатични инсталации, между сградите, между етажата, между плочките, е било доста много. Спрямо панелите, които са и през цялото време да се видим в София, само като обиколя и го напиша, в продължение на 1-2-3 месеца се оформят много свидетели, които остават доста задобни, какво ще възможно този проекти. Отдава е организацията ми, не продавам нищо, защото аз не съм тръгнал да почнем да се прави на разглезен наследник, да ходя да ги взема цифрите, плочките, огледалата, надписите и така нататък. Аз това, че съм се майтапил, че жал съм да си взимам АСА, примерно, от Луне, едно БНБ, от печатката на мултигруп едно БНБ, от Лода Нич едно БНБ, от хотел Маринела едно БНБ, от бизнес център не на едно БНБ, безплатно си някакви да е много, и останете за купени, там, които са на тази всички, клиенти, различни заедно, че във разни, то е защото аз имам право. Никъде не мога да се съедини. Никъде. Аз не съм направил нищо лошо. Това, че са сменени директори, скажите, така номера няма. Така че няма така. Не случайно
номери няма да видя, че това си между мен е ясно. Вие сте настрани. Между мен е Америка, вие сте настрани. Между мен е България, но вие сте държава. Държавата не е Министерството на вътрешните. Министерството на вътрешните. Аз дай клип, колко повече трябва тия примери, колко повече се трябва. Той е дошъл сте аут. На мен. Прямо, че постоянно някъде в сградата има противоречие с трябва. Било доста неудобно, че не трябва да замесвате по никакъв начин хора, които не носят отговорност за първо. Защо ситуацията не е да правим? А други носят отговорност, както и други носят отговорност за проверки. Спрямо продължението, спрямо профилактика, ма не е да се правим, че правим нещо там. Слагаме ното, да, виж, не знам, че е много, просто чука това. Да, аз искам така да ги отръсвам, ще ви кажа отстрани как съм изглеждал на момент със това. Първо, това, който е един, винаги гледате и като един е слаб. Този един аз, толкова медии имам в каналите, гледат я, че изобщо се съобразявам с българските медии, че един път има поканата, че така просили шефовете, че съм го трябвал. Ами, аз пък си помисля, че ваши основни партньори от 2006 година са искали да ми вземат организация. По мен е в България, плюс ученицата. Това правим. Според вас е много удобно за 1 милион, за 1 лев, за такса 25 до 100 лева, да имате мнение спрямо единицата. Не случайно съм казал, че много ми се обръзявам с твоите психиатри на София, тези психиатри на София, които са имали мнение за такса сграда, кой е лук, кой е не лук. Прямо такса сграда, кой е на основните областите, прямо какво включва такса сграда, прямо просил, като опазвам ти не бе. Но о, естествено бе. Аз там е това това на това, когато повече съм да се оплачам. Даже два пъти бях викам по телефона, викам на страни и си помня приказката и ми закача да се вези на портала бях и се това е, но това е все нормално, сега да кажем, че съм се постарал да застраховам всяко дете. Но дете означава да се носи отговорността спрямо от действието си и от човек, който се носи да става това, което е живота на това. И вие сказали, че живота на единството, как ти видиш? Да, как ти видиш? Никога не използвате за гръба хора, които липса в тъм, искат нещо да имат за усложняване на нормалното поведение на чакъв. Така нататък. Бадо. Второто нещо, начинът, в който изглеждаме, противопоказно, манипулативно, пренедално и спрямо моето време на държава. Мога да казвам, аз не изглеждам на така. Изглеждам на тези, които се гледат по медиите. По радиата, предполагам. По интернет. Даже такива по филми. За жалост, сме готови. Образователно. Ще ви кажа, че то не е за обиждане. Не е за обиждане. България е още нова, спрямо мързава. Имате на прича много поколения, са минали много така исторически жертви спрямо възбуждение за всяка. Проблема в България е политическия университет. Проблема в България е политическото училище. Това е нещо, което не съществува. Държава. Нарича се гостите в мен. Принципът на принципите чисто се от себе си. Когато мъгрите промисът си, да се научите да говорите малко добър български език. Когато се конфронтирате помежду си, аз сега примерно съм направил малко по-разъчинаци, защото няма как
табака на тераната ми, на гост ми, да ми слиза в мозък. Другото нещо е след. Че трябва да се научите какво означава група от хора, собственост на една бизнес трябва. Група от един човек, собственост на една бизнес трябва, спрямо уважение, че човека е постигнал това нещо. Мене вече е тази качка. Такса за казете сирето, доматите, кашкавала, кисело мляко, хляб. Оттам ти за такса сграда, какво е. КСП е доста отговорно за много и не е хубаво по някакъв начин прямо адвокатската ви, адвокатските ви кантони, адвокати, приятели, значи, да имат мнение за всяка. За да оцелете в България за хора, трябва да спазвате минимума, тъй като аз съм правил много съответствие. Знам как съм изглеждал като ходеш в този център, ма буквално. Ходеш в този център, ходеш, беше ходеш, ако от центъра спрямо кой е реално, не така ли си? Относно мое изказване имате трети години, вижте сега. За отчитането на обещетенията 4-5 години, аз какво да направя 2016 година точен съм от този, че аз го знае. Как стана ли? Никой не ми го е казал. Но това е въпрос на преценка. Явно някакви хора да са били изменени от 7-8 години се задава. Не се пресняват, аз знам човека. Това е лесно, дори да ходи сама чистина. И така, но това се случи. Защо го коментирам това нещо? Отстрани изглежда като един човек, който е тъй работен. Не само, че ми целта е обаждането някои държави, спрямо български представители за недоразумението или да се решим от съдебните продължения. Явно трябва сам да продължавам от своето музика. Но не е проблем, не се преснявате. Аз без това при мен така се случило. Идеята ми е, че всяко нещо, което е направено на България, в максимум голям бизнес явно не се беше. Не съм наивен, просто не е много приятно, че вътрепях 8 години мълчах, пък сега се възвръща мога да се всеки спорта. Все има някакъв няма. Даде, не ми към 80 години назад. За служител. Така се е случило, че разликата в някои, които на различна степен са имали образование,
спрямо различен тип образование, аз мога да кажа какъв горец. Ами, във волейбола, било аматьорско, частично, училищно възрастно душа, футбола, боли, тези на маса, бази на боли. Това, което застъпи, това се е бейсбола, а да е така, съвсем аматьор. И най-вече гол. Гол естествено, той смер, се плаща пред няма, кой е, се плаща по това. Дойна се за гола, там има много. Това е достатъчно, за хоккей с тревоги. Но защо не съм по грубо професионално, че някакви хора са приятели. Това е хоккей да финансира. Но ще ви кажа още нещо. Има хора, които не искат да знаят всяко нещо, защото многото информация изгледа хоккей. Аз обяснявам, че трябва съм върнал на този 12 и съм казал, трябва ли аз какво е пътна безопасност, трябва ли пътна безопасност, трябва ли той 12 пътна безопасност, трябва ли не да обясня. Трябва ли че си бъл пътна безопасност, трябва ли пътна безопасност по принцип, трябва ли копията спятно, което так се сграда, спрямо за мнение. Спрямо полицейски спятно, което е за мнение. Прямо и двата примера за пътна безопасност, пътна безопасност, за най-дал дата, за най-дал генерал пътна безопасност. И естествено, имаше едно нещо, което чухте, ама не от мен. Така се е случило.